Точно би трябвало и да сме конкретни, нали? За това са все пак едностранни спомени, може и да не са верни. Да пуснем зрителите. Добър ден, заповядайте. Ало. Добър ден. Обаждаме се от Гърция. Бих искала да се изкажа по един въпрос, въпреки че не е твърдил в темата за деня. Шокираме това, че нямаме яснота. Никой не дава обяснения за избирателите, които идват от Турция. Дали е решен въпросът окончателно, дали тези турски, българо-турски граждани, така да се каже, отново ще влязат в списъците и отново ще бъде подменен вота на българския гражданин, на истински български гражданин. И още една такава мисъл имам. Ако е възможно, бихте ли могли, понеже много се вълнувам и не мога да се съсредоточа, бихте ли могли да поясните следното? Възможно ли е да ми кажете как може чрез едно наказателно постановление един олигарх наказан, поставен на скамейката, на международната скамейка, да се получи заслуженото? Тогава моето мнение е, че целият народ ще се вдигне като един, като лавина ще ги помете тази сврат, сволъч. За кой олигарх намеквате? Моля? За кой олигарх намеквате, казах? За кой олигарх по-напред да говоря? Вие говорите по принцип, да. Като започнете от 89-та, които се изредиха, всички са олигарси. Скрити, покрити, открити, всички са олигарси. Един да видим е наказан. Ако вие не можете, защото знаете ли какво казват тези, с тези подписки, протестни подписки, които се събират? Какво? Ще събират подписките, както събраха подписките за Александрополи, Бургас, както събраха подписките там за всяка вид други случаи, и какво с някой, че кимже е скрито? Турция има ли някакъв резултат, когато протестираха българите на Турция да не влезе в Европейския съюз? Стоите в някакво чекмедже, никакъв резултат. Европейската общност разпозната ли? Как ни се действа като в Европейския съюз? Добре, госпожо, благодаря ви. Господин Желев, кажете няколко думи. Сега, доколкото разбрах, зрителката живее в Турция. Дали... Гърция, Гърция. В Гърция ли беше? Гърция, да. Тя пита за... Доколкото знам, те не са излизали от тези списъци, така че... Стана дума за пътуване от Турция в България. Да, тя пита от Гърция дали пътуват, дали ще дадат турските рейсове. Има официални документи вече и пак на преден план Външно министерство е възложило тези функции, прикрива се зад гърба, на така наречените сдружения на гражданското общество, а това са изхранваните от турския държавен бюджет организации, разни щабове на изселниците, които работят категорично против българските интереси. Те разпространяват, в момента има много широка кампания, която им е възложена, и уведомяват по всички възможни канали своите членове как да гласуват, къде да гласуват и какво трябва да направят в оставащото време до 23 октомври. А то е, къде, колко подписки, най-малко 20 души, молби за откриване за урни в дипломатическите представителства и най-малко 100 подписа и молби за откриване на избирателни секции в населените места, където няма български дипломатически представителства. Кампанията е много широка и се дават конкретни указания за общинските избори с цел преодоляване на така наречената пречка 4 месеца уседналост, да гласуват в България, т.е. ще има един поток голям, така се очертава, такава е прогнозата, от избирателни туристи пак, които да гласуват за общинските избори. А другото указание, което е внушено от Турското външно министерство и други турски компетентни власти на изселническите организации, е да мобилизират електората пък за президентските избори, да гласуват в Турция, което създава пък известно противоречие. Аз не мога да намеря отговор. Едното противоречие на друго. Хем отивайте да гласувате за кмето и общински съветници в България, хем гласувайте в Турция на президентските избори, което показва, че нещо те имат предвид за президентските избори, ще има кандидатура, която ще бъде много удобна за 100 хиляди, поне за сега,
гарантирани, гласа, да, гарантирани гласа. За ДПС гласа. Господин Заимов, как така се получи, че за тези 22 години този така дребен политик, дребен, не дребен, от Драндарви върти всичките на като цар и градска броеница, така, всичките СДС, БСП, до Доган става въпрос. Как става така, че този човек псевдофилософ, оказва се, че той нищо не разбира от философия, но е добър агентурист, доколкото и разбрах, успява да ви докара до такива партерни пози, че ето сега сините пак търсят комбинации с ДПС, червените вече те са известни, ГЕРБ се прави, че едва ли не е най-голяма им противника, се опитва да им купи електората и защо в това пространство всички играят по свирката на Доган. Според вас, каква е причината? Основната причина е наличието на компактно мълцинство. Той в Америка има мексиканци, нали? Но как се там получава, че не се случва? В някои от американските щати днес има губернатори, има и конгресмени, и сенатори, които са мексиканци. На тази база са влиятелни политици. Тоест, в този смисъл съвсем същото е. От друга страна, не може да се отрече, че господин Доган и неговата върхушка, която очевидно е много покварена, не може да се отрече, че е извършил действия за своите избиратели, това специално малцинство, положителни. Не знам дали те са достатъчно добри, но със сигурност има построени пътища, има облагородени селища, има хора, които смятат, че той и хората около него са били полезни за тях. Това е моето обяснение. Между другото, като казахте за мексиканците, има една голяма разлика. Там Мексико не се опитва да налага своята политическа воля на Съединените щати. Напротив, цялото Мексико, ако можеш да се прехвърли да живееш в Съединените щати, докато при нас имаме един доста коварен съсед, който чрез тази електорална маса специално работи непрекъснато срещу интересите на България. Господин Вучков, вие какво мислите? Само една забележка за това, което казвате. В момента, според мен, има много, както турци с български произход, така и други турци, които с радост ползват българските си паспорти. Ние днес сме в абсолютно същото положение, както и Съединените щати спрямо Мексико, да сме привлекателно място, просто защото сме част от Европейския съюз. Хубаво е, това трябва да печелим, а ние губиме. Странно, тъй че губиме. Кажете, господин Вучков. Значи, господин Заимов употреби думата компактно турско малцинство. Тук господин Жерев ще ме подкрепи, защото с него много дълго време сме си говорили на тая тема. Аз даже съм написал, аз освен за вузелите, пиша и за исляма, за божествата и богопоклонниците. Публикувано е също. Не, дайте не се цитирате, говорете накратко, че нямаме време. Айде, вас ви цитирам, сега да се цитирам и мене си. Добре. Тук накратко няма да чета, който желая да прочете, става ясно, че в България малцинства няма никакви. Не само заради това, че България е еднонационална държава, а и заради това, защото по международна на ООН конвенция малцинство е коренното население на една страна, заробена от друга страна. Мартине, кое население в България е заробено от коя страна, че да го наричаме малцинство? Добре, да не използваме думата малцинство, да кажем компактна група избиратели. Значи, наричат се така, също по конвенция. Етнокултурни общности. Да, но господин Вучков, ако чухте още в началото, господин Заимов е против това да сме еднородна маса. Чухте ли го в началото? Да. Но той го говореше друго, той го говореше не еднородна маса по отношение на историческото минало. И аз, ако ми позволите, господин Солаков, сега да задам един въпрос на господин Заимов. Задайте, да. Взимам и вашите функции, прощавайте. Това е по два повода го задавам този въпрос. Първия повод, че той си позволи да направи оценка на исторически личности, говоряки за мазоя и така нататък. Втория повод обаче ми е по-сериозен. На едно предаване на вашия колега Велизар Енчев, аз откъщи се обадих по телефона, кой знае защо, ставаше дума за генерал Владимир Зимов. И да. Господин Енчев, който така
лично не ме познава и не знам с какви чувства се отнася към мене, ми изстреля въпроса. Кажи, генерал Владимир Зимов национален предател ли е? Или национален герой? Без да се замисля, казах. Генерал Владимир Зимов за мен е национален герой. За това, защото той е участник народно-освободителните борби на България. За това, защото е антимонархист. За това, защото е участник в антихитлеристката коалиция. Толкова. Сега питам Мартин. Мартине, какво е отношението ти към генерал Владимир Зимов? Той е национален герой ли или национален предател? Подсказах ти отговора, който аз Вие намерихте кого да питате. Героя, разбира се. Вие не, защото, не защото съм негов внук, а обективно е герой, няма никой. Това, което аз казах в отговор Денчев, обективно ли? Добре, аз е, да ви няма връзка, няма връзка между тази позиция на Зимов и привидно подобната позиция на Димитров. Не, не, няма, точно така, Димитров както няма връзка между Чърчил и Сталин. Сталин, защо тогава Сталин беше също е бил в името на генерал Владимир Зимов от парк? Това парк, от който показахме не е заличено. Друго аз се казва, вече не се казва парк Зимов. Пак се върна, господин Димитров. Преди 5 години, малко преди изборите, вие малко, така сте, господин така... Борисов с помощта на групата на БСП, за да може да има повече гласове в изборите, върна името на парка, за да имам аз по-малко гласове, което има някакъв резултат за него. След което други съветници в Общинския съвет пък искаха да върнат това нещо преди няколко месеца. Аз бех неутрален, продължавам да съм неутрален. В личен план нямам никакъв интерес да има каквото и да било наименовано на мое име в София. Но днеска парка се казва Зимов. Да, любопитна ситуация. Между другото, героят Зимов и неговия внук пък е против... Съветския съюз, който го обявил за герой. Нали, много интересна ситуация се получава, но това е друг въпрос. Господин Желев, искахте да добавите. Дължен съм да отговоря на въпроса на господин Георги Иванов за ученията в Шабла. Да, това е интересно също. Сега, според мен, без да претендирам, че това е точният отговор, тук има една дълбока закачка на България внушено, че трябва да заиграва със Сърбия с цел да се подпомогне преговорния процес за ненарушимостта на границата на Косово. И така както Сърбия уреди отношенията си с Сараево, с Босна, по същия начин и с Прищина. В момента основание за такъв извод ми дава в момента посещението на Ахмед Давутоглу в Косово, който утре трябва да бъде в Босна, след това в Сърбия и в Румъния. Много интересна реч и много интересна пресконференция на Давутоглу за Косово. Там отново проличава стремежа, в което аз пак виждам някакво противоречие и иска да каже нещо, но иска да каже и нещо друго. Турската външна политика, хем границите на Косово да бъдат гарантирани, хем се пледира за отпадане на границите и създаване на едно общо балканско пространство на мирно сътрудничество, политическо, военно и икономическо. И преминавам към случая Тадич. Това е, може би, трета такава интимна среща между двамата по ризи без вратовръзки. Предполагам, че Борис Тадич не е дошъл специално да наблюдава учението, тъй като в него няма участие на сръбски зенитни средства или пък на въздушни цели. Просто той е дошъл да види това, което разполагаше Сърбия преди 12 години по време на войната на НАТО, когато бяха свалени натовски невидими самолети, да види дали същите средства какво могат да правят в български ръце. А освен това, имам дълбокото съмнение, че Борис Тадич е личен гост в някъде по хотелите или вилите на Евсиноград на Бойко Борисов и просто е бил заведен там да придружава Бойко Борисов, който пък е длъжен по протокол да присъства поканен, не може как. Интересно защо Първанов не отиде там като върховен главнокомандващ. Той обикновено традиционно наблюдава тия стрелби на Шабла като президент на републиката. Не го видяхме. И демонстрираха отново братски чувства след ония случай в залата със сръбския отбор. Знаете и ония скандал там при паметника на Левски, звънеца, цветята, извиненията. Между другото... Но, да довършим, господин Слагов.
Повтарям пак, много зрители ще бъдат съгласни, че има